пловдивчани знаят този величествен вековен чинар, под чието клони Пенчо Славейков е написал "Стройна се калина вие". Историята разказва, че когато преди години цар Самуил при Беласица планина се бие с император Василий II, част от пленените български войни са предоставени на Никифор Скифи, един много преден военачалник на византийския император, и Никифор Скифи ги взима за свои пленници. Те създават и селището Белащица по името на Беласица планина. Тогава те донасят със себе си и малки чинари, които засаждат, и всъщност те са тези, които дават началото на вековните чинарени дървета. В близост до това голямо вековно чинарено дърво има и още други величествени чинарени дървета, а едновременно с това и една стара крепост, полуразрушена, пак от далечен исторически период. Платанус е латинското наименование на това дърво, а Пенчо Славейков поетично го нарича Явор. Той е обичал много да стои под клоните на величествения чинар и да наблюдава младата тогава чинарена гора от другата страна на реката. Символично той е одухотворявал дърветата и ги е сравнявал великия, големия поет Гьоте с величествения чинар, а младата чинарена горичка с младото поколение немски поети, които са отвъдени от великия Гьоте. Сега тази млада гора е едновременно и стара, и млада. Стари чинари се извисяват с млади издънки към небето. Младите издънки стават символ на движението нагоре, към светлината. Тези издънки се получават, защото преди около 68 години чинарените дървета са изсечени до дъно. И от тези дънири израстват по 5-6 филизи, нежни филизи. Те се устремяват към небето и избояват във времето. Така че тези издънки стават символ на движението нагоре, към светлината. За тези чинари, които образуват една магическа, мистична гора, може да се каже, че е валидно човешкото. Това, което не ни убива, ни прави по-силни. Защото те трансформират енергията от болката и катарзиса при изсичането на тези дървета. Трансформирате в едно самообновяване, обновление и възкресение. Така че в тази гора се получава една знакова комбинация от духовност и материалност. Тези коренища, плетени едно в друго, са били толкова силни, че да дадат на млади филизи толкова енергия, че тези филизи да избоят във времето и сега да стигнат до такива метри височина. Тази гора по някакъв начин е свързана с мен. Аз се даже идентифицирам с нея. Преди 30 на години бяхме в тази гора и снимката, която сме направили тогава, е послужила за плакат на тази изложба. Значи, вие виждате чинарената гора преди 30 години. А през 30-те години на миналия век баба ми, която е пловдивчанка и е била учителка, е изминавала всеки ден по 8 км на ден на отиване и на връщане, за да преподава на децата в училище Пенчо Славейков в Белащица. Там тя се залюбва с местния учител, дядо Стоян, който ми става дядо, но никой не го помни, защото много млад се приселва на небето. От него не остава тази генетична връзка с чинарите. Най-красивите, най-удохотворените и най-силни дървета на света. Исках да споделя тази гора. Започнах най-напред с художниците, с фотографите, след това с писателите, с музикантите, с етнолозите, с психолозите. И разбира се с децата, които се чувстваха най-добре там. Обхванахме 4 сезона, през които чинарената гора изглежда по съвсем различен начин, със съвсем различни състояния, със съвсем различна атмосфера. И ще се радвам
и ако и вие усетите всичко това в тези произведения, които ви предоставяме. Надявам се, че този проект ще има и продължение. Разчитам на всички вас. А сега бих искала да ви съобщя, че наред с хубавите текстове, които написаха нашите приятели Красимира Кръстанова, Йордан Калайков, Румен Читов, бях помолила музиканта и художник Николай Иванов Ом да напише и музика. Той е вдъхновен от тази гора и понеже в момента не е в България, ми изпрати 4 музикални файла, посветени на 4 сезона на тази гора. Така че вие ще бъдете първите, които ще чуете тази музика, която е посветена на гората. Така че заповядайте да я чуете и да се почерпим след това. Тук съм в качеството на белащенец, както се казва, в смисъл, че от 1962 година имам и къща в Белащица и мога да кажа, че през всички тези години всички мои приятели, независимо от Пловдив, от България или от чужбина, които са ми гостували в Белащица, аз съм ги водил на това уникално место и всички те са оставани очаровани. Не е имало никой, който да не бъде впечатлен и да не иска втори път да попадне в това место. Само човек, който не е имал възможност да попадне в тази уникална гора, само той не може да направи тази изключителна разлика, как в рамките на 100 или 200 метра изведнъж се оказа, че микроклимата в жежките летни дни е изключително различен в Чинаровата гора и на местото на старите чинари до крепостта, които са на не повече по въздух на 100-150 метра от Старата гора. Идеята на галерията е чудесна, защото в крайна сметка това, което днес се случва тук, е не само един специален поглед на творците към уникалната гора от Чинари, към едно уникално место като Белащица. Това е едно документиране, това е един поглед, специфичен поглед към едно от уникалните места в района на Пловдив. И бих препоръчал това, което днес се случва тук, в следващите месеци да се пренесе и в Белащица. Тази изложба ме заинтересува много силно, защото аз самия съм любител на природата и интересното е, че по-специално на чинарите. И затова си измислих, че аз съм чинарист. И там написах едно стихотворение "Чинари", което няма да ви кажа сега, защото не го нося. Но ще го изпратя на госпожа Димитрова, на която честита тази великолепна идея за този проект и се надявам и аз да участвам в него и с най-голяма любов ще направя това нещо. Ще напиша и други неща и поздравявам и кметицата на Белащица.